знаеш какво? Знаеш какво получих от целият този рейв? С някакви тъпи геройчета, брат. Абсолютно факинг нищо, брат. Само голд. Гледай го сега, ще ролна целият този голд. Опа, една Александра. Моля те. Моля те. Мискрит на хутно! Катав някоя. Някоя на там от тият нещата. Моля те! Едно от двете! It's the same thing from last time! Не мога! Изи. Ох, и няма майка ми. Ох. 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 Бута му гаската нещо! Пуска да те губае толкова бета. Не може да съм толкова прост, въртле. Аз ще си пусне на мако. Добре. Хърло, кай трябва ли? Не, не трябва. А Филип, кой ще пуска? Смени си макрото от ей педерас на аз съм педерас. Там на някакъв празник си? Бата, ако не даш някакъв празник, да ще е война в кутийка, сега ще ли дадеш война в кутийка, брат? Ако празника го изисква, да. Не мисля, ако аз не бих. I mean, I'm learning things about you, but okay. Hello, everybody! Hello! Да, like, what the fuck? Content! Okay. Контрол за мен! Просто погледи към езерото. Имаш ли тука вече, така не? Тука ме мютно, т.е. педераст. Стюарт, да ми ядеш кура, да ми ядеш. Космат. И потен. Айвай. Вратител. Трусие. Това оргжмар музичката ли трябваше да бъде? Няма идея, нещо е просто, бетър да ми бе. О, кажи нещо, няма да ми тишинееш там, бе. В смисъл, положение, че никой си цъка сегашната, кой си цъка минала. Бате, важното е да имаш отбора. Има някакви 6 души. Отбора е много важно да го имаш, бате, независимо, че не го играеш, тата. Да, бе, а ти играе принципа с Димитров град Сливен, сеща се. Сливен. Обаче Манчестър Юнайтед ми е 3 звезди златен, сеща се. Пръска, да. Димитров град Сливен. Колко разбирам от футбол, нали? Скрита сила Мъдрево, бат. О, о, what the fuck, hello? Тези ме убиха. Мило е лека от мене, утре пак. Лека. Го приемам, че те боливам, само ме. То така ста по-добър, като те боливат, ставаш по-добър, сеш се. Е, така е, всъщност. Или се самоубиеш това с двете опции. Точно така е, да, освен ако не си путка, сеш се. Не го приемаш вътреш. Е, виж, виж така сериозни хора да те разбират. Боливай all the way, брат, висо. Сега този орк ходи решени. Боли нали нас да станем по-добри от левел 60? Не, няма. Реално, ако боливаш и то дето боливаш, няма как да ти отговори адекватно, значи ти си прав. А, ще ни болива, да. Найс. Значи, вие можете ли да го убиете? Не можете. Значи той е прав, брат. Това е. Той е по-късно, сме почнали с Стара морска лина. Тя е в кил. Трябва да дойде малко ни джойна, че си топли. Литерали съмън. Speaking of the devil. Какво? Hands or feet. Тоест едно нещо си. Ами да. Да, кликаш едно от тия. Ето, как ще кликнеш четири неща едно време на моето вече? Четири мишки ли имаш на екран? Четири мишки ли имаш на екран? Това ще е ясно. Представи си, имаш четири мишки. Аз четири мишки, бак. Горо се ще. Представи си горо. Аз съм горо. Това е добро! Някой
Защо пък ще я моля да направи Горо, как играе WoW с 4 мишки? Сайд ноут за Горо. Защото нали в лора на Mortal of Kombat, нали Горо е с 4 ръце, сега ще. Нали знаеш кой е Горо? Да, то с 4 ръце. Баща му, Горо, е с 6 ръце. Стане котално татък, смятаме, сеш се, брат. А дядо му е с 8 ръце. И такъв пра дядо му е с 10 ръце. И такия накрая са стоножки. Да, да, точно така се произнесли от стоножки, да. Защото просто съм много готин, пич. Да ми. Нали, Стюарт? Мюр мютен ретард фагон. Тут педарас. Та кажи, Стюарт, готин пич ли съм, братле? Най-готин е пич ever. Добре, Стюарт, аз готин, а пичка ли съм? Хе-хе! Трико е! Няма правилен отговор! Губиш! Губиш! Замислили сте се ташака какво е? Яйце? Не ташака! Водичката на ташака. Да, да. Скротум. Малко е странно. Малко е странно, да. Да, я си мисля. Never thought about it. Да, ти си нямаш нормално. А добре, ти замислила ли си се за тръбите ти? I need a plumber. Тръбите ти. Не мисля ли да си ги отпушвам аз, така че не. Ну да, ма. И той ние нищо не му правим на скрото, мама. Те пак виж. А, аз си го щипа през цялото време, какво ли имаш преди път не правиш нищо? Да бе, да, не, да, да. Затискам го с вратата. Не трябва да го... Чакай, какво? What? Не бе. Maybe, ама... То съвсем мънинко сеш се, ама. Не, няма такова нещо, аз се ебавах. Да, сигурен. What the fuck? What has happened to you? Има ли нещо, което трябва да знаем? Не, мисля, че даже знае се твърде много вече. Когато бях малък, една жета. That's when the nightmares began. Тогава осъзнах какво съм. Събудих се на вечер в 3 часа и Чичо ми с една врата дойде. Ооо, Чичо му вратата. Чичо от бъдещите хора да се оправят. Айде, курс за бъдещето ще ги еба в путката. Burn the fucking trees. Ми обяснява тук global warming and shit. I don't feel warm. I don't feel warm. I don't know, brat. I don't feel warm. Това е го очаквах. Golden expression. I don't feel warm. Oh, fucking what I'm called! Що? Извинси хебната яката метафора за костите на гъза, брат. Давай. The Crown of Thorn! Какво е? The Crown of Thorn! Jesus Christ. Oh god. Shots of thick boy! Ripto. Ари оправо да ви отсъм. Чаши сме на манята си. Близи, да. But which one? Тро, въби и каквото можеш. Спарен. Е така трябва. Абсолютно друид върху нас. Аз съм на Warlock, вие се занимавате с друид. Е, това е бат. А, тъпо летя, тъпо летя, тъпо летя, тъпо. Абсолютно сгазани от. Браво, момчета. Браво.
Добре, само ще трябва да ревагне понта. Влизи, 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 после това. Дръпнем, да. Вижи, вижи. Чем? Не, да спаси пошенката, бро. Ела да пробвам то. Кво да? Ела, си бим. Кой? Ела, смисъл, ще виж кого като дойдеш. О, то го зривих, брат! Не. Бием сте, разпълнаха се, дай. Ето, видяха ма. Близи, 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 близи. И пак ги сгъп. О, не движи, не движи, не движи, не спри да движиш. Спри да движиш, ето каш пътуваш, корабът е зе. Спри, спри да видиш, защото като видиш ще паднеш. Спри, после ще видиш. Да, окей. Някак тука не знах, че ще излезе от палатката, излезе някак. О, качих се! О, найс. Yes! Трябва да станеш на торча. И сега скочи, нали, застани хубаво на торча. Не, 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 Шелена, гледай това, застани е тука. И натисни W и Space. Едно време. Скар ще е тука, Ваце. Браво, първо трай. И сега продължаваш да ходиш, а така. О май гад!